Втора седмица на пренареждане на пъзъла в ДПС. Депутатите, верни на почетния лидер на ДПС Ахмед Доган, вече са повече от лоялните на съпредседателя на партията Делян Пеевски. Това се случи след като в петък още двама народни представители напуснаха парламентарната група на ДПС, доминирана от Пеевски. Междувременно в понеделник заместник-председателят на парламентарната група на ДПС Станислав Анастасов каза, че един от депутатите в отбор Доган, Рамадан Аталай, има сериозен скрит бизнес, който скоро ще бъде осветен. За безпрецедентната ситуация в ДПС ще говорим днес в студиото с Гюнер Тахир, председател на партията Национално движение за права и свободи. Добър ден, господин Тахир. Добър ден. Първо за всички наши зрители, а и за нас също. Кажете, каква е разликата между председателското място на вашето национално движение за права и свободи и движението за права и свободи, което ние всички познаваме. Да. Под някаква форма познаваме, силно казвам. Още през далечната 1998 година голяма част от основателите на движението за права и свободи се отделихме, т.е. сами напуснахме тази партия. И отначало учредихме инициативен съвет за обновление, но след като видяхме, че няма как да обновим ДПС отвън, решихме да създадем нова партия и тъй като имаше предложение за няколко имена, с един глас на национална конференция, която се проведе на 12 декември 1998 година в НДК, наделя на имената да бъде Национално движение за права и свободи, защото казаха истинското, нашите колеги делегати казаха, ние сме истинското ДПС, а не това, което ръководяхме Доган. Всъщност разликата е, че ние сме две отделни политически партии в България. Едната всъщност е Националното движение за права и свободи, която е партия, пък другото казва, че кръкотобрачи фирми, така че по това може да ги различаваме общо взето. Другото е малко подобие на политическа партия, защото по принцип, след като вече живеем 34 години в демокрация, би трябвало и самите партии да се развиват, да работят и да правят политика съгласно своята програма, своя устав, съгласно решение на централното ръководство и така нататък, докато в партия ДПС, за разлика от всички други партии в България, може би има изключение винаги, нещата се развиват в посока тази партия да се ръководи еднолично от един лидер. Той дали ще се казва Ахмед Доган и сега Делян Пеевски, няма никакво значение. Важното е да има безпрекословно подчинение на лидера. И култ към личността. И най-вече моят бивш колега от парламентарната група на СДС, Йордан Цонев, за който аз казвам, че Данчо обича да смята, но когато става въпрос за пари и за финикийски знаци, но трудно смята, нали, когато говорим за обикновени числа. Защо казвам това? Защото това, което създаде Доган през годините, е тази партия да стане корпоративна партия, да стане клиентелистка партия. В тази партия в определени моменти да се появяват имена, които дори ние, които бяхме в бившото ръководство на ДПС, аз съм бил заместник-председател на тая партия, бил съм говорител както на партията, така и на парламентарната група. Изведнъж, когато имаше избори, се появяха някакви имена. Не искам да ги цитирам, защото част от тях са мои бивши колеги. Те не са виновни за това. По-скоро, както казва нашия народ, не е от този, който е делника, а този, който му го дава. Като в случая с Анастасов, който дали е пратил сега писма до посолствата? Дали той ги е пратил? Дали са му хакнали профил? Вие знаете ли? Имате ли обосновано предположение? Дали Данчо Ментата сега е разбрал, че е българчето в ДПС? Ами извиняйте, това не са сериозни неща. Защото и аз съм бил турчето, но това не ми пречело. Нали? Крайна сметка, какво казваме, трябва да има единство в многообразието. Истина, ние сме мултикултурна страна, така че това не е от съвършение. И е несериозно, 20 и кусур години по-късно да казваш, ето видите ли, тук има разделение. А когато Станислав Анастасов на 36 години, никому неизвестен, беше станал министър,
на околната среда, ами тогава защо не се разпозна като българчето? Тоест, когато има готова софра, казвам образно, аз поне съм завършил българска филология, можем да седим на нея, може да едем готовите кифтета, обаче след като вече в един момент има разлом... Като почнем да привършват кифтета, да започваме разлом. Да, видим какво ни разделя. Да. Господин Тахир, вие само казахте от години не сте в ДПС, обаче съвсем наскоро бяхте замесен в целият този вътрешнопартиен скандал, от гледна точка на това, че вашия биш колега Хамид Хамид ви споменава в контекста на дерибеите. Кажете ми сега, това вас засегна ли ви и изобщо защо бяхте замесен и споменат? Сега, засегнат е малко силна дума, но аз за да мога да използвам правото си на отговор в една национална медия, им казах, че съм засегнат. Няма как да съм засегнат. Защо? Първо, защото когато Гюнет Тахир е правил ДПС, когато е създавал структури, когато е израствал в партийната иерархия от местен, през общински, през областен до зампредседател на ДПС, това е ставало постепенно. Такива като Хамид Хамид, и да не ги изброявам всички останали момченца, се появиха 20 години по-късно. Тоест, вече, както споменахме преди малко, софрата е готова и те седнаха на нея, за да могат да консумират. Така че няма как това да го приема за сериозно, защото годините, когато аз съм бил в ДПС, и това е самата истина, защото въпреки, че те са мои политически опоненти, аз не мога да кажа неща, които не са верни. Трябва да кажа обективността, такива, да, каквито са. През ония години ние имахме много проблеми в централата, т.е. по отношение на финансите. Ахмед Доган може да я нямал. Той се самообяви за милионер в зелено, дори когато не беше. Аз не случайно казвам, че трябва все пак да сме открити, че този човек не носи нашата народопсихология. Поради факта, че той, знаете, не е етнически турчен. Нали, е жалко, когато лидер на една партия се изхвърля пространството, когато до вечера няма кой да му плати питието, той се свърля и казва, че е милионер зелено. Това нормални хора не го правят, камо ли ръководители на партия. Свързваме с някакви комплекси. Да, това са... Аз съм го казвал и в ефир това през годините. Неговите лични комплекси от детските му години, той не може да ги преодолее във всяко едно отношение. Нали, заради семейните си проблеми, заради финансовите си зависимости, заради това, че преди 89 година той самият, и той го има като писмен текст, казва на хората, които го ръководят в Държавна сигурност, че те са неговото семейство, той няма друго семейство. В това, че е убеден марксист-ленец, затова, че е бил в Института по философия на БАН, че е ходил да защитава дисертация в Москва и така нататък. Това са все зависимости, които рано или късно, както виждате, се появяват на преден план. И сега, кое е най-интересното всъщност в това, което става в ДПС? Че, видите ли, сега Доган отново спасява. Спасява партията си. Той в очите на своите избиратели, на своите чинове, отново спасителя. Но аз задавам въпроса, Ахмед, ами кой докара Делян Пеевски? Точно това беше следващия ми въпрос, който го издига на преден план. Да. Кой го нарече феномена? И аз казвам, да, Ахмед сигурно е прав, и Делян Пеевски наистина е феномен, защото поне аз не знам друг случай, когато преди 3 години го обявиха официално в списъка Магнитски, тогава излезе тогавашния председател на ДПС Мустафа Карадайъ и обяви пред медиите, че той е от гражданска квота, че той дори не е член на ДПС. Точно така. И сега изведнъж, 3 години по-късно, този човек оглави тая партия. Аз друг случай не знам. Говоря за парламентарна партия. По-малка партия, да. Как Доган изобщо допусна Пеевски да оглави тази партия? Защото все пак, ако смяташ за един принципен политик, няма да сложиш начело на движението човек, който е санкциониран по Магнитски. Аз, например, вчера разбрах, пак от колеги от ДПС, че още през 2009 година, когато Пеевски беше избран за пръв път депутат от ДПС, близки депутати около Доган са му казвали, че това е грешка, че той носи негативи заради всичко това, което направи, когато беше заместник министър на Емела Тенточкова, когато отговаряше за държавния резерв, където в този държавен резерв изпълнителен директор беше господин Копаров, това е бившия съпруг, той почина, на Искра Михайлова. Защо тя в момента е най-близкият човек до Делян Пеевски? Ами защото заедно семейно правиха тогава Делавери. И Доган обаче тогава ги е скастрил, казал,
Аз го познавам, вие не може да ми кажете нали, кого да лансирам и така нататък, кого да предложа. Ето го, колко години по-късно, 15 години по-късно, как се казва, вързаха и разсъфнаха. Господин Тахир, това ми прилича малко като на покупко-продажба на партията, нещо за някакви пари. Какъв е вашия прочит на последните две седмици и всичко, което да, се случи? Ами тук, както се казва на сихьорски език, улучвайте ваксата, защото Делян Пеевски е казвал пред неговите хора, че той е платил колкото трябва, да не споменаваме цифри, защото не може да ги докажем, да, така, за закупуването на пристанището в Росенец и той смята, че е купил фирма, не партия. Тоест, какво иска Доган? Аз съм му платил каквото е необходимо. И още ще му плати, да, му отстъпи цялата партия. И понеже ми задавахте конкретен въпрос за това как се обясняваме проблемите през последните две седмици, те не са на база принципи, на база политика, идеологии, на начин на водене на партия, така нататък. Сега в България, знаете, когато не знаем къде е истината, казваме винаги, гледайте или парите, или жените. В случая не става въпрос за жени, става въпрос за пари. И то за много пари, защото зад този успех на ДПС за първ път 47 депутати и така нататък, стоят едни пари, с които са купували гласове. Не малко, да, не малко пари. И оттам идва проблема между Делян Пеевски и Ахмед Доган. А кой печели всъщност от това разцепление в ДПС? Ами от това разцепление в ДПС на първо място печели партия Национално движение за права и свободи, която оглавявам аз, защото аз не случайно им казвам, вижте, битката я водете до край, защото крайна сметка във вашата партия нищо не може да се промени. Аз преди време слушах едно ваше интервю, да. Вие казахте, че ще бъдете наесен, ще се явите на изборите. Да. Защо ли поддържате тази теза? Да, поддържам тази теза, дори призовавам здравите сили от двете страни на барикадата да дойдат в НДСС по-навреме, за да може наистина тези хора, които споменаваме, защото знаете, че в първия вариант името на партия ДПС беше Движение за права и свободи на турците и мусулманите в Република България. Това е факт. После как изчезна втората част, аз лично не знам. Явно, че тези, които ръководят Доган, решили, че няма нужда. Много дълго. Да. И смятам, че хората, които уж Доган и ДПС представляват, по никакъв начин не са усетили, че тази партия работи за тях. Защото продължение на 34 години те им гласуват доверие. Те им дават възможност да влязат в парламента. Аз поне, въпреки че се интересувам живо от политика, не знам един законопроект, едно решение, което да е прието в Народното събрание в полза именно на тези хорица. Имам предвид техния статут, имам предвид тяхното образование, имам предвид развитие на тяхната култура. Имаше два турски театъра в България. Единият беше Назъм Хикмет в Разград, другия беше в Кърджали и носеше името на бившия министър на културата Вежди Рашидов. Кадрия Летифова се казва, неговата майка, много известна певица в Родопите през 60-те години. Дойде Вежди Рашидов, стана министър на културата в правителството на ГЕРБ. И първото нещо, което направи, закри двата театъра, което звучи, как да ми кажа, не искам да казвам оная приказка, дай на еди кой си власт и първо да убие баща си, в случая нали, майка си. Защото оправданието беше, тъй като годините бяха 2009-2010, след голямата световна криза, видите ли, нямало финанси. Извинявайте, два турски театра, един в Северна България, другия в Южна. Ами да беше не казал, ние щяхме да съберем пари. Да, дори е минало между редовете в... Да, дори защото тя нямат интерес за нас това е да вина, се коментира. Аз съм сигурен, защото той се оправдава с Бойко Борисов, че дори и Бойко Борисов не е наясно с това негово решение. Тогава. Самия факт, че най-бедните райони в България са изключително гласуващи единствено и само за ДПС, а в ДПС са едни от най-богатите хора в България, трябва да говори достатъчно за това колко политиците се грижат за електората си. Точно така, защото те създадаха свои подобия и в регионите. Значи, както са деривеите, нали, те сами се нарекаха така. Да. Тези деривеи не трябва да ги търсим някъде в пространството. Те започват от Доган, Пеевски, Рамадан Аталай, т.е. има ги
и от двете страни, и те се знаят като имена. И те са структурирани така пирамидално. Да, и по същия начин има такива във всяка община и във всяка област. Защо? Защото когато додат избори, на тях им се разпорежда. Вие там, нали, каквото трябва, финансиране. От нас искаме толкова. Да, искаме гласове. И в крайна сметка стана една партия, която носи някакви гласове, но няма обратната връзка. Между два избора депутатите да се интересуват със състоянието на хората. Какво ще се случи според вас с Делян Пеевски? Ще последва ли той пътя на други, тръгвали срещу Доган по-рано? Сега, има разлика. И каква е тя? Другите, които са си тръгвали по своя воля, като мене, или са били изключвани, защото ние сме различни. Някои казват, ами онези, които се отцепиха от ДПС или дето бяха изключени, ето аз казвам, през май 96-та година съм се подал оставката като заместник-председател на партията, не съгласен с начините на правене на политика от председателя Ахмед Доган. А на 20 март и като член на ДПС нали, направихме този инициативен съвет, за който преди малко изпоменах, да. И съответно тогава влязах от депутат от коалиция Обединени демократични сили и бях парламентарната група на СДС. Демократите имат голям грях към вас. Да, не само имат. Лично към вас, а и към представители на мусулманската общност. Има точно така, защото вижте, по принцип и левите партии, и десните са еднакво виновни. Защо? Защото те през всички тия 34 години не навлязаха умишлено в смесените региони. Абсолютно умишлено. Единствената партия, която преди време си беше позволила, говоря преди години, беше СДС по времето на Иван Костов, с моя помощ, например, в Кърджали, където винаги тотално Съединените общини се печелят от ДПС, аз, как се казва, ударях едно рамо на демократите и тогава с наша подкрепа за пръв път падна Кърджали и Румен Димитров, кандидата на СДС, тогава стана кмет, който излезе по националната телевизия и каза: аз съм кмет на община Кърджали, благодарение на подкрепата на НДПС. Да. Аз имах друго нещо предвид, да. Че самите мусюмани, не всичките са хора на полето. Има някои от тях, които са образовани, умни, интелигентни, могат да бъдат в политиката и могат да не са съгласни с политиката на ДПС, да влязат в някои от демократичните общности, от БСП, ако щете, няма значение къде. Така, но самите партии не ги търсят. Защо? Да, защото това е много по-лесно и на десните, и на левите партии. Тези хора, а те не са малко на брой, знаете, в България, да са зависим от един център, в случая от Ахмед Доган, и когато трябва да се договарят гласове в Народното събрание, да не се ходи на три врати, а лесно, на една, да. А Доган, знаете неговите зависимости, какво иска. Нали? Те го знаят. Защото когато има втора партия, тяхна, трета партия силна, нали, не се знае кой какво ще иска. Аз, например, не съм Доган. Мене ме интересуват финансите. Мене ме интересуват проблемите на хората. И тогава ще им кажа, да, имате нашата подкрепа, но ако решите тия проблеми. Това е всъщност онова, което... Истинската политика. Истинската политика. Това е оня проблем, който така наречените демократи вдясно и така наречените леви, бивши комунисти, нали, през годините не го направиха. Само, че съществува опасността, някакси започват да изглеждат нещата при ДПС, както и при БСП. Едно разцепление на различни партии, да, които в крайна сметка може да стигне един момент, в който и да не влязат в парламента. Това ли е разпада на ДПС, който наблюдаваме сега? Няма лошо, ако не влязат. Вижте. Дали не е това крайната цел? Да, за да може партия ДПС да си изчисти редовете. Да стъпи на здрави основи. Не едно от тези основи, които е положила бившата държавна сигурност, слагайки начало техния агент Меди Доганов, а именно когато веднъж не влезе в парламента, тогава ще има възможност за алтернативи, защото хората веднага се преориентират и тогава ДПС искат и не искат, трябва да почнат да работят за хората, за да могат отново да разчитат на тяхната подкрепа. Аз ще ви кажа нещо много интересно. Когато ние като НДПС за пръв път участвахме на избор още в далечната 99-та година, например в големи градове като Русе, като Плевен, като Стара Загора, ако до този момент ДПС са имали примерно един съветник, когато се явихме и на терена, и те имаха един съветник, и ние имахме един съветник в тези градове,
Това какво показва? Че още тогава, преди 25 години, е имало турци мюсюлмани, които не гласуват за ДПС, защото не са доволни от тяхната политика. Но когато се появи тяхна алтернатива, те гласуват за тази алтернатива. Това също трябва да стане, защото, вижте, живеем уж в пазарна економика, обаче пазара трябва да бъде и в политиката. Не може да предлагаш само една партия за тези хора и да искаш те да гласуват. И тук може би много важен момент връзка с последния въпрос, който зададахте. Например, през последните няколко мандата имаше около 100 000 души, турци, които, и мюсюлмани, които гласуваха за ГЕРБ. Но на последните местни и парламентарни избори те се разочароваха от Бойко Борисов и от ГЕРБ. Защо? Ами защото Бойко ги предаде. Има за какво? Предаде ги. Защо ги предаде? Ето кой не е предал. Защото се договориха с Делян Пеевски, Бойко Борисов и ГЕРБ да отстъпят в общините в смесените региони. Мога да ви ги изброя дори като общини, където кметовете бяха с турски имена и от партия ГЕРБ. Той ги предаде и сега на последните парламентарни избори на 9 юни с колко гласа е по-малко ГЕРБ? С 140 000 гласа. В тия 140 000 гласа бъдете сигурни, че поне 80 000 са именно онези турци и мюсюлмани, които бяха повярвали на ГЕРБ. Но когато видяха, че Бойко Борисов ги предаде, вече не гласуват. И как ще върнете доверието си? Защо? Значи аз смятам, че няма да имаме проблем не заради друго, а защото през годините ние искаме или не искаме, бяхме в една кръгова отбрана. Какво имам предвид? Че дори когато се явяхме за първ път на избори, имахме 80 000 гласа, въпреки всички партии. Защо казвам въпреки? Защото срещу нас знаехме, че са ДПС. Знаехме, че е тяхната партия майка БСП. Но, например, не очаквахме, че ще получим удари в гръб от тогавашното СДС и то от конкретни техни областни председатели. Например, единият в Бургас беше Йордан Цонев. Къде е сега Йордан Цонев? Зам.председател на ДПС. Другия в Търговище беше Димитър Абаджиев, който в община Опака на вторието, вместо да не подкрепи нас, подкрепи ДПС. Защо? Забрежете. За да стане неговият първи роточен заместник кмет в родната община Обратак. Вижте колко по някой елементарна е политиката. А в Разград, откъдето съм аз... Елементарни хора, елементарна политика. Откъдето е бившият председател на Икономическата комисия в Народното събрание Никола Николов, по-известен като шефа на кръга Агнешите главички. Той пък направи друг ход. Тъй като на НДПС се явяваме за първ път на избори и от 7-те общини на Разград печелим 5, а той не е печелил никога дори една, на втория тур в 4 от тях подкрепи ДПС срещу нас. И когато след изборите се видяхме с тогавашния министър-председател Иван Костов, той в неговия типичен стил ми казва преди да седем още на масата: господин Тахир, какво стана? Нали говорихте за 10 общини, които може да ги взимат от раз? И аз му казах: седни, успокой се, изяж си чорбата, пък аз ще ти кажа защо. Ами защото в 10 общини, в 2 от тях ние ги спечелихме, в другите 8 бяхме на вторието, но тези твои хора ни удариха в гръб. Няма как да стане. Каква алтернатива сега може да предложи Делян Пеевски? Защото не можем да го омаловажим. Доста от лицата на ДПС отидоха с него. Да. Ето, Йордан Цонев е един пример за това. Да. Каква алтернатива ще предложи той на мюсюлманската общност и на хората, гласуващи за ДПС? Сега, има една част от населението, аз не ги обвинявам, може би са прави за себе си, които вече не мислят практично. Тоест, гласуват за онези, които правят нещо конкретно за тях. На момента, който се случва. На момента. Тоест, преди още да дадат гласа си, да кажем, идва Делян Пеевски или който да е друг, в еди, кое се село в Деде Романа или в Кърджалийско, и казват: ами тук ние нямаме площад. Площада ни не е асфалтиран. Ако Делян Пеевски им помогне, тя могат да гласуват за него. Все едно, че той си извади парите от собствения джоб. Да, това е също смешното, защото сега Йордан Цонев казва: видите ли, Делян Пеевски само за община Кърджали е успял да даде извънредно, извън бюджета, 50 милиона допълнителни средства за инфраструктура. Дал е 18 милиона за ремонт на църкви, дал е 9 милиона за ремонт на джамии.
Ама аз го питам, Данчо, тези пари от джоба ли си ги даде? Или от бюджета? И питам и друго. Кой е този властелин в България, който дава средства от бюджета, без те да се минали официално през парламента, през Министерския съвет, така? Кой се разпорежда с тия пари? Тоест, ние като държава не можем да продължаваме да бъдем така наречената превзета държава, да ни ръководят някакви хора, независимо как се казват, нали? С пари. И то на тъмно, и нали, и всичко това го правят с нашите пари. Точно така, с пари, с данъци на гражданите. Да. Защото те си направиха просто държава, да. Да, цялата работа. А не, че ние сме държава. Те си направиха държава благодарение на нас. На нашите. Защото ако Доган и Пеевски тръгнат да си печат гласоподаватели с нормални така, средства. Не с пари, трябва да кажем, че Ахмед Доган все още е по-богат от Талян Пеевски. Нали така? Няма как да ги изберем, защото един, например, преди няколко години Ирян Пеевски беше обявил, нали спомняте, че има само един стар Опел. И всичко друго е прикрито в фирми и така натък, дали са на майка му, на името или на някой друг, или в офшорни зони. По същия начин Ахмед Доган доскоро нямаше нищо на свое име. Те бяха в разни фирми, Хермес, Солар и така натък. Чак накрая някой го излъга, аз казвам, Доган колкото разбира от политика, в кавички, разбира, толкова разбира и от бизнес. Защо? Защото му дадаха 70% от ТЕЦ Варна и той закъса човека. Защото явно, че ако не вземе ония 25 милиона заради студения резерв от държавния бюджет, той не може да издържи на всичките разходи в ТЕЦ Варна. Каза, че ето тук е ябълката на раздора. Да, да. В ДПС всъщност заради тези да. Пари, оттам е станало всичко деляно, обещал, че ще ги... Ще ви кажа нещо преди 3 години, когато ние бяхме направили едно гражданско сдружение ден и като такова сдружение имахме среща с различни партии, но накрая се видяхме с тогавашния министър-председател Бойко Борисов, аз му казах прав текст. Бойко, ние можем да работим с тебе само при едно положение. Ако ти кажеш открито, дали продължава да работи с Доган и Пеевски или не. И той каза, да, работил съм, т.е. призна си човека. Ще е безумно, ако ми си беше признал. И каза, но вече Делян заминава да се харчи парите в Дубай. Дори вика, аз съм упомнал да се проведе част от бизнеса. Той казва, ми е водил тук Агата, разбирате, Ахмед Доган, по пантофи. И аз като чуя за пантофи, винаги се сещам за Валерия Велева. И се очудих защо Доган е дошъл по пантофи, но после разбрах, че е имал подагра, т.е. поради здравословни причини. Нали, казвам го това не заради хумора, а защото това, такива са фактите. Няма още да се посмеем какво. Но понякога в България такива, как да ви кажа, нерегламентирани според мен взаимоотношения влияят на политическите процеси. Като говорим за пари, за бизнеси, как ще коментирате твърдението за скрития бизнес на Рамадан Аталай? Какво ще бъде толкова, защото като бомба го хвърлят разкрито, за него е чудовищен скрит бизнес, цитирам. Кой го хвърля така като бомба, може да се окаже, че не е никаква бомба. Нали? Аз не мога да разбера колегите от ДПС, независимо от коя страна са, защо мислят, че откриват топлата вода или откриват Америка? Защо? Аз още преди 6 месеца, когато Доган обяви, че ще има съпредседател на име Джевдет Чакъров, съм му казал открито по медиите, че този човек не е на свое име, на името на сина си, който е на 31 години, дори Иван Костов ми каза, Гюнере, какво става? На 31 години, като той свикаше следващия феномен, има 32 работещи фирми. И то с оборот десетки милиона евра. Добре, пита се задачата. Джедет, ти може да си много добър лекар. Може би е така. Може да е доцент, може да е доктор. Другият въпрос е, че не може да каже едно изречение, нали, така че ние да го разберем като публика. Но ти откъде имаш тая основа? Откъде имаш тези пари? Или твоя си наистина ли е вундеркинд? Защото и нашите синове завършиха в Западна Европа, но се работят професията, нали? Не са мултимилионери. Така че има много въпроси. Да, съгласен съм и за Рамадан Аталай. Значи, Рамадан Аталай е един от рядкото хора, които аз познавам, продължение може би на повече от 30 години, които са рядко
вижте, нахални и нагли. Вижте какви думи използвам, нали, напълно осъзнайки за какво говоря. И той наистина има скрит бизнес. Но колегите от ДПС сега ли го разбраха? Сега ли разбраха, че на името на... Че на името на сина му Ревин се водят най-различни бизнеси, най-вече в областта на енергетиката, където той беше председател на тая комисия дълго време. Друг е въпросът дали разбира или не. Важното обаче, че е завършил помощното училище в Кубрат. Знаете кои завършват такова училище. И след това, бидейки в Кремиковци, преди 1989 година, мъжете можеха да отърват казармата, ако подпишат договор за това, че ще работят 5 години в Кремиковци. И той като работник в Кремиковци, чрез РАПФАК, работнически факултет, без приемен изпит, започва да учи в минно-геоложкия, завършва го в един период от около 10 години. И съответно, колко разбира от енергетика, аз не мога да преценя. За 10 години. Води се техния експерт в областта. Така, но съм чувал много пъти, когато негови колеги са ми казвали: господин Тахир, когато, например, беше правителство на ДПС и НДСВ, по-късно тройната коалиция, как Рамадан Аталай е ходил при съответния енергиен министър и ударил Юрмико по масата заради личния си интерес. Не си мислете за интереса на българските граждани. Сигурно. Така че, за голямо съжаление го казвам, много така политиците забравят, че в крайна сметка живота е преходен. Ние сме преходни. Какво е това ненаситно, бих казал, поглъщане на всичко, на всяко нещо? Хора, спрете се малко. Вие не може да си изкачате парите още 10 поколения напред. Защо го правите? Защо крадете? Защо вземате от бедния българин, който се чуди днес как да се изкара прехалата? Алчността и властта. Защото е много хубаво, нали, сега да не казвам имена, защото до 1989 година 99% бяхме атеисти. Сега изведнъж... изведнъж много известни имена в политиката, не искам сега да споменавам, нали, като имена. Изведнъж станаха много... Хрисими, станаха правоверни християни. Единият, например, говори директно с началника, с Господ. Другият трима папи го казват по главата. Затова ми е смешно, например, сещам се за моя бивш колега от ДПС, Юнал Лютфи, който беше заместник-председател и на парламента. И тъй като по време на мандата на 38-то Народно събрание бяхме и двамата в делегацията на български парламент в ПАСЕ, Парламентарната асамблея на Съвета на Европа в Страсбург, и 4 пъти в годината имаме заседание по една седмица. Той представлява ДПС, аз съответно СДС. И когато отивахме в Страсбург, там има катедрала, която е втората по големина с археологската в Европа, влизаме в нея, аз, нали, гледам катедралата като турист, нали, което е нормално, но господин Лавлю Твит всеки път купуваше 4 свещи, палеше ги, слагаше ги на съответното място, мореше се, нещо казва. И аз, нали, се чудя, викам, той не е ли мисулманин, какво прави катедралата, за тези свещи. И един ден не издържах и го питах: господин Иван, каква е тая процедура, ако може да не да ме обясни, че аз нещо не мога да разбера, за какво правиш тая церемония. И той казва: за здраве, Венера, за здраве, понеже има 4 члена семейството, нали, по една свеща. И аз му казах: знаеш ли, на 200 метра напред има синагога. Дай да отидем там, като се почнем да ги караме наред. Сега, защо го казвам това? Защото, вижте, нека да бъдем такива, каквито сме. Ако сме християни, окей, уважавам християните. Ако сме мюсюлмани, сме мюсюлмани. Ако сме евреи, да бъдем евреи. Но, когато видя един човек, който се клая на всеки Господ, на мен винаги тук ми има една въпросителна. Този човек да рече стопата. Не. Със сигурност не. Там мисля, че е проблем. Религията, господин Тахир, е създадена за да разделя хората, вярата ги обединява. Така е. Господин Тахир, на финала на нашия разговор бих искала да ви питам какво очаквате относно съставянето на правителство и как гледате на така последните новини от Продължаваме промяната, които по воля или неволя изненадващо станаха втора политическа сила. Те поискаха, знаете, от президента Румен Радев 2 месеца. Три месеца, да. За които да забави връчването на втория мандат. Ами аз по стечение на обстоятелствата вчера се засягах в едно студио с Кирил Петков, а днеска с Николай Денков тази сутрин. Така имах възможност, дето се казва, да пия вода от извора. Аз как го разбирам? Първо,
те много добре осъзнават, че 160 депутата няма, този парламент. От друга страна, изведнъж те се оказват втора парламентарна група, за която нямат готовност. Имаше едно предложение от Демократична България да се направят усилия, нали, за да се състави кабинет и така нататък. Да, което обаче, нали, ПП не го прие, защото вече има обица на окото и то не веднъж през последните 3 години. Сега, според мен, те не бих казал блофират, защото, крайна сметка, в политиката има и такава игра. Това, което са предложили, тоест, не е блъв. Те са наясно, че това, нали, по този начин няма да стане. Не, няма да мине просто. Но пък, по този начин те са прави, че ще покажат кои са онези депутати или парламентарни групи или партии, които застават за тези 7 точки, в които няма нито една, която да не е в полза на България и на български граждани. И да не е антикорупционна. И когато се види кой как гласува, те ще имат вече правото да кажат, да, ни предложихме за 3 месеца да приемем най-важните законопроекти, свързани с съдебната реформа. Между това е много хитър ход, обаче. Да, да, аз им казвам право. Дали сте получили... Да. Но няма да получи подкрепа. Това също го знам. И ние, ако евентуално не се завърти нещо с третия мандат, макар че вероятността според мен е по-малко от 5%, в началото на октомври отиваме на избори. Отиваме. Да. Тук обаче е много интересно, ДПС, като са в патова ситуация в момента, дали ще могат да се регистрират? Аз мисля, че сега е вашия момент. И аз не случайно казвам, здравейте си ли, имат ЕНДПС. Но здравейте си ли. Не говоря за Пеевски, не говоря за Доган. Ами, значи ни предстои ваше гостуване. Наскоро отново да видим как ще се случат нещата, избори или не. Много ви благодарим за това участие. Избори ще има със сигурност. Аз ви пожелавам със сигурност да слезете в следващия 51-и парламент, да ви късметлийски. Благодаря. Благодарим.